Здравейте, приятели! Днес отново ще си хапнем вкусната класика, а именно панирани филийки само с яйце. Любимата закуска от нашето детство, когато мама правеше в изобилие с най-различни добавки от сирене, домашно сладко и ги наричаше Джиджи Папа. Но няма значение името, важно е, че ще си хапнем вкусно. Всъщност Джиджи Папа или Джиджи Папа нямам изобщо никаква представа. И най-обичам накрая да си изпържа само филийката, без да я потапям в яйце, защото става много хрупкава и невероятно вкусна. Огромни златисти кротончета. И вече нямаме търпение да се насладим на нашите невероятно вкусни и хрупкави филийки. Затова сега на нас пожелавам добър апетит, а на вас приятен ден. Ако моите рецепти и идейки ви харесват, може да се абонирате за канала ми и като натиснете камбанката ще получавате известия за новите ми видеа.